Добър вечер. Над 81 000 моторни превозни средства са били проверени в рамките на акцията на Пътна полиция. Акцент в акцията е недопускането на управление на водачи, които са неправоспособни, както и такива, които са се качили зад вулана след употреба на алкохол и наркотици. В рамките на изминалата седмица са установени общо 179 водачи, които са се качили зад вулана след употреба на алкохол. 26 са отказали проверка. Под въздействието на наркотици или техни аналози, водачите, които са били зад вулана, са 80. 30 от които са отказали да бъдат тествани. Само за отчетеният период общо постъпилата сума от глоби и наказателни постановления и фишове е над 2 милиона и половина, както каза и ти, Петя. За същият период на миналата година постъпилата сума е 2 милиона 207 хиляди 793 лева. Къде отиват парите, събрани от глоби и нарушения, разказваме в следващото видео. 40% увеличение на събираемостта на глобите за нарушения на пътя, съобщават от МВР. Данните показват, че с новата система за информиране на шофьорите, които са се провинили на пътя чрез SMS по Viber или имейл, има ефект. А къде отиват събраните пари? От 2011 година съществува един фонд за безопасност на движението и там се събират глобите от всички нарушения, които са заснети с камери, с мобилни системи. Фондът е направен за това, за да се използват повече технически средства и да се премахне корупцията, корупционните практики. Фондът за безопасно движение по пътищата се управлява от МВР, в частност от министърът на вътрешните работи, като всяка година с доклади и анализи се показват за какво и къде отиват събраните пари от глоби и нарушения. За закупуване на нова техника, поддръжка на старата техника, т.е. купуват се много камери, нови мобилни системи, акции за по безопасност на движението, отиват за обучение и грижа за децата, които са като участници в пътното движение, и за консумативи за като наркотични тестове, тестове за алкохол. Според експерта се наблюдава спад на загиналите по пътя у нас, но се увеличава друга тенденция. Има увеличение на пътно-транспортните произшествия, като обща бройка, и на броя на ранените също се увеличава. Но така или иначе, внедряването на повече техника води до намаляване на катастрофите. Припомняме, че в началото на месеца анализ на Европейския съвет нареди страната ни в челната тройка по опасни пътища. В нея влизат още Румъния и Сърбия. В рамките на изминалия ден водачите, които са се качили след употреба на алкохол зад вулана, са 25, а тези след употреба на наркотици са 11.